Значи аз съм започнал да рисувам като дете, след това прекъсна дълги години и от 7-8 години някъде, даже първата ми картина тук, която пробвах с масло върху картон, след това започнах да рисувам, приятели исках и аз ги подарявах, след това ми предлагаха да ги купуват, пък аз си викам, ама става, всичко става и така. С годините взех сериозно да рисувам, накупих си материали. Първо бяха от китайците, братите китайци, след това вече купих съвсем професионални и ми подариха също, което искам да благодаря в ефир на един мой приятел, който ми подари доста материали, което, приятелю, се гледаш, благодаря, огромно благодаря. Тук в дома ми съм го превърнал в, както се казва, в галерия, един музей, който има от скулптури, мозайки, картини. Всичко тук е почти, нали, освен на Богородиците, Света Богородица, те са лекопешки, но тук всичко, което е изложено, е мое дело. Всички жени, които са нарисувани в моите картини, те са реални личности. Няма измислени, няма... И те като самите жени, които знаят, са ги нарисуват, те знаят картини.